време е да отваряме пратки от Second Hand магазини. Това видео не е спонсорирано от нито една от страничките, просто обожавам Second Hand. Първите покупки са от Ейма Vintage и Куповалник, които даже имат собствено студио, което можете да посетите. От Ейма Vintage си взех ето тази блузка, която е супер красива и нежна. Има ето такива цветенца. Куповалник. Ето тази с прасковки. Айде! Следващите дрежки, които си поръчах, са от Artissima Thrifted. Винаги много яко опакова пратките. Сега аз ходих да си взимам пратките в дъжда и малко се намокриха. Но тук има картинки, много готини. Първата дрежка, която си харесах, е тази черна изчистена рокля. И ето тази много сладка риска. Next. Следните дрежки са от Retro Screen. Едната дрежка е бюстия, което предпочитам да не показвам. А второто е ето тази блуза, която е много готина със слънце и луна. Коментирайте дали искате още такива хол видеа и дали вие си пазарувате Second Hand и Vintage.